Та как беше вашето именце? Руска. Молим? Руска. Това е да си избереш име. А кой ли ще е с Руска? Не берете грижа, все ще се намери някой. Да, разбрах. Заповядай. Благодаря. Не пуша. И не пиеш. Не пия. Остава третото. И тук ли работиш? Не. Никъде не работя. Сигурно мъжът е голям началник. Мъж нямам. Вдовица? Разведена. Ой, горкичката. Мъж нямам и не ми трябва. Правилно. На тебе ти трябва един добър приятел. Да се разбирате и да се уйдисвате във всичко. Защото това е голяма работа. Къде е? Ето визитката ми. Коче за врахачка бялоста. Като задраскаш фермер, всичко останало е вярно. Звъде. Защо? Доли, Благодаря. дай си адреза. Защо? Бе, я си кажи адреза, бе. Улица Хубост 30. 30.